когато джунглата е в опасност. Игор е най-лошият враг, който някога сме срещали. Никой не е по-подходящ от Борис, тигърът пингвин. Дългът низове. И героите на джунглата. Героите на джунглата. Идват на помощ. Не разбрах защо всички тръгнаха в различни посоки и после всички се срещнаха долу. Те са подготвени за мисията. Да, Борис, още не е довършено. Нужни са няколко подобрения. Като колесник, например. Ще се видим долу! Олеле, може би са ранени. Те са майстори на бойните изкуства. Мислиш ли, че трябва да им помогнем, Жилбер? О, не, да се придържаме към плана, Батриция. Сигурен съм, че ще се справят добре и сами. Той не може да ни попречи да унищожим джунглата! Не е ли малко опасно да унищожим джунглата? Хайде да натрием носа на Куала! Те са защитниците на джунглата! Не те боли! Не ме боли! Твърде опасно е! Мамо, не започвай пак! Не те боли! Не ме боли! Всъщност започна да ме наболява малко. Героите на джунглата. Не мога да повярвам. Ще стоите така цял ден без да направите нищо? Малко пуканки, може би? О, да. Пуканки ще е супер. Кината от 1 септември.